Здравей! Сигурно Тони. Какво ползваш за миглите? Нищо, те са ми изкуствени. Имам на гръбнакът надпис. Няма нищо. Ма защо, бе, Пенев? Какво ти пречи на косата ми? Да, много харесвам Калоян, влюбена съм в него. Ме не мога да го покажа. За жалост. Благодаря ти, Алекс. Много ти благодаря. Големи са, да. Имам Инстаграм, да. Чао. Да, още нося боксерки. Алекс, благодаря ти. Не знам футболисти. Благодаря за розичките. Добре. Добре, кот. Какво си правил на 12? Ето ногтите, аз ги показах. Ето. Нямам декоративни плъхчета, ама имах такова морско свинче, казваше се Канди. Ама умря. Спием, какво са тези глупости? Рано ми е. Благодаря за розичката, Теодор. Даркли. Има към 20 минути. Някъде там. Аз сега не съм гримирана. Само червило имам. И веждите. Благодаря за конфетките. Благодаря ти много. Не съм тъжна. Добър ден на всички. Благодаря. Всички да последваме смъртта не е края. Изглеждаш много самотен човек. Не е вярно. Благодаря за розичката. Да, българка съм. Благодаря за парфюмчетата. Благодаря ви. Благодаря. Вероника, какво направи?
Още я няма. Че му се правят битки. Благодаря, Теодор. Здравейте. Чао. Ами чакам едно момиче за битки, така че никой няма да качвам сега. Благодаря ти за гифчето. За Music Play. Мацко на това път с наказание ми е добре. С наказание добре. Няма проблем. Нали ти викам, вчера щяхме да играем с Вероника. Вечерта с наказание, защото през деня не се занимаваше. Обаче тя излезна и не можахме да се пуснем. И сега казах, че към 2 ще се пусна някъде. Да се пуска и тя му каза, че... И сега се прибра и се пуска, ама още я няма. Здравейте! Благодаря. Благодаря за розичките. Не ми е едното око по-голямо, другото по-малко. Просто на едното имам повече мигли, на другото нямам. И така изглежда. Кажи една кола за Едит. BMW. Тук има някакви хора, които са на 30. Да. Здравейте. Да, говоря цигански, говоря всички езици, да. О, Мартине, здравей. Само BMW, да. Направо педофили, да. Каква може да съм по народност? Така като ме гледаш, на каква ти приличам? Наказанието ви този път ще е да пуснете... Ще е да се пуснете по плотничета, да видим на коя... Ехехехе. Чак такова не е. Вероника си има приятел, не можем такива неща да правим. По-някакви обикновени така. Все пак да се интересна, ма не е чак такива. Приличаш на жена ми. Борислав, благодаря ти. Много ти благодаря. Да бе, тя да. С приятеля. За жалост. Яди сурова яйца с хляба. Такива неща, да, може някакви такива. Георги, благодаря ти. Мандра, благодаря, че се присъедини към моя тим. За жалост е така. Да. Ето Вероника вика, че влеза след една минутка. Имам 3 брати. Сестра нямам. Благодаря ти за розичката. Давай, пускай се, да може да набереш сайт хора, да не ти се пребе като вчера. Ще изчакам малко да се съберете и тогава. Аз знам, че сестра ти е починала в... Какво? Няма такова нещо. Аз никога не съм моя сестра. Нито майка ми е губила дете. Няма такова нещо. Бъркаш се. Благодаря.
Кой е батко ти? Джагата, да не ти е комшия. Кой е този? Здравей. Наистина тя не иска да ти го казва и на си. Оле, какви глупости. Той сигурно сега пак като почне до половината ще изляза. Най-вероятно. Оле, ние станахме 500 човека пак. Благодаря на всички, които гледат лайв. Много си яка. Благодаря, Емилия. Благодаря за розичката. Благодаря ви. Благодаря. Здравейте. Благодаря ви за розичките. Благодаря. Колко много харесва имаш. Харесва ни, ли? Да, цъкайте по екрана да може да ми излиза лайфа в Орио. Благодаря ви предварително на всички. Благодаря и за розичката отново. Благодаря и на Георги Стоянов. Благодаря. Георги, чакаме да видим дали Драго пак ще влезе да ме напише. Ная глупост. Благодаря. На 18 съм. Благодаря за розичката много. Еми, Николай, не знам. Този път нямаше напише ли. Благодаря на Илиев и другото момче за розичката. Супер съм, Ивето. Кога да... Не можах да прочета. Георги, благодаря ти на торнадото и на него. Иванов и на теб за розичките. Здравейте. Защо имаш толкова грим? Ама как ще имам? Това е ефект. Ето, виж. Виждаш ли някакъв грим? Не. Ето. Да виждаш. Благодаря. Да, наистина, къде го видяха този грим? Аз точно дива казах, че съм се оправила само виждате и съм се сложила червило. Ето, бая намазана с грим. Сега ще съм намазана. Няма добре, щом казвате. Хубаво, намазана съм, айде. Никича, мисля, че майка ти е батал. Здравейте! Благодаря ти. Машалах. Почнаха пак. Мисля да си намират някаква друга работа. Те влизат в лайфовете да пишат някакви глупости. На 18 съм. Хора без работа, точно така. Имаше друг грим, освен червило. Нали сега те показах, че нямам? Казахте, че това е от ефекта. Ей, това е розовото. Ето виж. То се вижда. Това е розовото. Ей тук. Това е от ефекта. Ти да не си на 10. На 9 съм. Мили да май ти тъжа, ти не може да се отвори. Не ми тъжа, даже са ме опадали. Няма да обяснявам по 10 пъти защо изглежда така. 06 съм. Добър ден.
Червилото ми е на Essence кафяво. Ама не мога сега да го покажа. Не ми се разкарва до другата стая. Не 18 съм. Девица на любовта. Благодаря. Що четеш само на някои коментарите? Не ги чета на някои, просто много бързо ми се таковат. А и не мога да прочета на всичките си. Пак сме 500 човека. Извинявам се, ако съм пропуснала на някой. Само да... Какво направи Вероника, каза една мунка? Сега ще дойде. Къде видя силикон да имам? Какви са тия мигли 3D ли са, а не руски обем? В устните. Нямам в устните. Напълно естествено съм, нямам корекции. Благодаря за розочката. За сега няма да ходя на море. Кемал, благодаря за розочката. Благодаря ти много. Да, и аз се харесвам. Благодаря за розочката. Казах, че в момента не съм с грим, само съм се оправила веждите и имам червило. Другото е от ефекта. Благодаря за розочката. 06 съм. Благодаря. Да видим Вероника дали се е пуснала. Благодаря за розочките. Не, още я няма. Какво въобще? Добре съм. Мяу. Нищо, чакаме едно момиче за битки да правим. Вероника каза, че всеки момент идва. Знаеш ли колко тежи една полярна мечка? Толкова, колкото да разчупи леда помежду ни, нещо такова. Чакаме, да, Вероника, чакаме. Одеве писа, че идва след една минута. Защо? Какво има на битките? Аз по принцип повече се говоря с вас, отколкото да правя битки.